Чета малко внимание. Искам да ви представя тук един наш фен. Иска да поднесе един подарък на отбора. Имаш дума. Свети Георги, победоносец, носа осветен Ахрилски манастир с много голяма любов, да ви носи много, първо здраве и късмет, второ победи, да побеждаваме във всички, и на терена, и извън терена, сега се нуждаем от победи, нали, да се спасиме, да съществуваме. На всичките, така да бъде винаги при вас в съблекалнията. Прочети отзад, какво си написал. За най-успешния в Европа, най-титулувания в България, винаги да побеждава и да бъде номер едно. ЦСК София и никой друг. Браво! Господин Младенов, понеже той е за мен е най-големият тренер в България, а е най-мразения от тук едни светци, където са, точно става цел против зави, сурки и така. Благодаря. Аз благодаря най-вече за победите на Левски. Други не сега. Добре, хайде, тръгваме.